Здравейте, любители на модата! Време е за поредния епизод на Discovering Fashion в ефира на Code Fashion TV. Време е за поредната история за стила, красотата, смелостта да бъдеш различен и много-много цветен. Надявам се днес в ефира ни да бъде много цветно, защото ще си говорим за Кензо Такада. Един самурай, който загубихме през 2020 година, и един дизайнер, който ни остави изключително ярко модно наследство. Всъщност, Кензо успя да разбърка установения моден кодекс, нарушавайки правилата и въвеждайки идеята, че на дизайна следва да се гледа не толкова сериозно. С своето набито око за ярки и живи цветове, за еклектични и мултикултурни модели и със своя усет за театралното, той успя да зареди модата с много щастие, което отеква сред нас, любителите, и до днес. Историята започва през 50-те години на миналия век в Киото, Япония, в бедно семейство с 7 деца. Единственото развлечение на петото поред дете след войната е да гледа филми, в които Париж е центърът на модата. Още от дете Кензо има желание да посети града на светлината. И веднага след като приключва с образованието си в колежа по мода за дами, всъщност той е първият мъж завършил този колеж, той се отправя към Париж без пари и без да знае езика. Именно поради финансови проблеми, така да следва съвета на учителя си да се качи на лайнер, а не на самолет, което оставя незаличима следа в работата му. Бунтът на текстури и цветове, който направи Кензо известен, се дължи на това пътуване до Париж от Япония, когато той е само на около 20 години. Невероятното разнообразие на материи, култури и стилове, които той среща на спирки в Индия, Азия и Африка, впечатляват младия японец и стават основа на стила му, който самият той нарича мирен интернационализъм. Когато така да пристига в Париж през 65-та, той е разочарован от видяното. Париж беше тъмен, студен и изобщо не беше същият като в списанията и филмите, казва той. В първите дни той продава своите скици на модни къщи за 25 франка на брой. През 70-те бъдещия дизайнер отваря малък бутик и лансира своята марка под името Jungle Jab. Дръзкият и необичайен дизайн е в основата на ранния успех на Кензо. Но истинският успех идва през 70-те. В онези години Париж е бил кралството на Ив Сен Лоран. И тогава на сцената се появява той, японецът, който познава законите на западната мода и разтърсва френската столица с вдъхновени от кимоното рокли, палта и пончо в ярки цветове, като с костюмите на театралните актьори на кабуки. Започва да използва кройката на кимоното с неговата елегантна и цветна естетика, мотиви от японски национални костюми, смесва различни щампи, в които светът се влюбва. И тази любов продължава няколко десетилетия, до днес. Употребата на памук също изиграва своята роля. Платът, рядко използван по това време в колекциите луксозна мода, позволява на така да играе с големи пропорции и силуети. Дрехите, които създава с обемни ръкави, широки панталони и рокли тип кимоно, изглеждат небрежно, младежки и привличат вниманието на младите. 70-те години са наистина революционни за Такада. Марката променя името си на Кензо след ревю в Нью-Йорк през 76-та. Една година по-късно той представя шоу в емблематичното студио 54, където Грейс Джонс пее, а Джери Хол дефилира. През 78-та и 79-та създава истински празници на модата в павилиона на цирка в Цюрих, където на финала лично се появява на върха на слон. Провокацията и уникалността на творенията му водят до невероятен успех и до факта, че в края на 70-те Кензо е смятана за марка номер едно в света. През следващото десетилетие така да отново показва, че може да мисли по модерен и свеж начин. Той е един от първите, които внедряват производството на прет-а-порте дрехи. Той въвежда пионерския бизнес модел «Виж сега, купи сега» и започва да показва пролетни колекции през пролетта, защото смята, че това е много логично. През 80-те години популярността и успехът на Кензо продължават да растат. През 83-та така да представя колекция за мъже, а колекция за дома дебютира през 87-ма, последвана от хитови аромати като Flower. Марката е изкупена от LVMH през 93-та. Самият той остава в къщата до 99-та, като завършва своята шеметна 30-годишна кариера с прет-а-порте шоу «Ретроспекция на стадион» и с участието на най-известните модели.
След като напуска едноименната модна къща, той започва да проектира интериори и мебели. Бизнес, който е не по-малко успешен за него. Работи до последно и не спира да рисува до октомври миналата година, когато коронавирусът ни го отне. Днес ще си говорим за жизнерадостния и цветен свят на Кензо Такада с една от любимите ми разказвачки на модни истории. Винаги елегантната Денина Мартин. Надявам се да ми разкаже както само тя умее за срещата се с Кензо Такада и за възможността да преживее Париж през неговите очи. Благодаря ти, Денина, че днес си в студиото ни и че успя да дойдеш в тези смутни времена. Аз ти благодаря за поканата, за мен е удоволствие. От 1 до 10, колко цветен е Париж през очите на Кензо? Може би 10. Ако имаше и повече. Да, просто защото в неговото съзнание цветовете са всичко и ти знаеш и от неговите колекции, той винаги си играе с страшно много цветове и всъщност любимите му части от Париж са най-цветните. Ти как попадна в Париж? Как отиде на гости на Кензо Такада? И ако някой ти беше казал преди много-много години като дете, че ще имаш възможност да отидеш на гости, не на кой да е, на Кензо Такада, какво щеше да си помислиш? Със сигурност нямаше да повярвам, защото това е един от най-легендарните дизайнери на съвременната история на модата. И определено за мен беше огромна възможност и радост да се озова в дома му, в Париж, да се запозная с него лично. Озовах се там благодарение на Avon, които ме поканиха, тъй като те имаха два аромата, колаборация с него, да. И съответно бяха организирали глобален ивент, на който трябваше да изпратят посланик от България и те избраха това да съм аз. Със сигурност има защо. Ти какво му занесе като подарък? Знам, че на гости се ходи с подарък. Аз съм от долината на розите родом, така че му занесох мускалче с розово масло и една така българска хубава фотокнига, за да му остане като спомен, защото той ми сподели, че не знае много за България и аз реших да му покажа колко хубава страна сме. Със сигурност е оценил подаръка ти, защото е много български и реално ти си му показал българското злато, с което сме известни по света. Как усети атмосферата в дома му? Знам, че освен естет в облеклото, ти си естет и по отношение на интериора. Хареса ли ти атмосферата в дома му? Изключително много ме впечатли, защото домът му беше класически, френски, с високи тавани. Самия интериор беше много красив, точно в този френски шик, който познаваме, но също време беше преплетен с японската култура и то по много деликатен и красив начин. И всъщност това ме впечатли, тази синергия между двете култури, защото реално той е японец по рождение, но пък е прекарал огромна част от живота си в Париж и реално е и французин. И всъщност този микс от двете култури беше много хубаво така отпечатан в дома му. На тебе някое място специално направи ли ти впечатление? Или пък той кое място в дома си харесва най-много? Честно казано, не съм запозната кое е любимото му място, но на мен най-много ми направи впечатление терасата, която имаше това на последния етаж. Това искаш да кажеш. Бях гледала едно твое видео и там тя е с безумна гледка. Да, гледката към Айфелвата кула. Нали, въобще целият Париж, защото тя излиза отгоре на самата сграда и е толкова красиво просто. Изключително. Светлини, града на светлината. Да, въпреки, че той отначало казва, че не е усетил светлината в Париж, като е отишъл в 60-те години, 50-60-те години. Да. Освен на гости, ти си имала възможността да вечеряш в един от любимите му ресторанти. Разкажи ни малко повече за това място и ако знаеш пък какво е обичала да похапва там, също ще ни бъде интересно да разберем. Да, първата вечер, когато пристигнахме, всъщност заедно с него, след посещението в дома му, се отправихме в Le Pavillon Le Doyen, което е ресторант в центъра на Париж с 3 звезди Мишлен. Ого! Много така висок клас ресторант, много красив като атмосфера. Това, с което ни посрещнаха в него, беше суши, защото това всъщност е любимата храна на Кензо. И не само на него, на голяма част от света. Да. И на другия ден си имала възможността да преживееш Париж през очите на Кензо. Би ли ни помогнала виртуално, би ли ни прокарала през любимите места на Кензо, ако можеш още веднъж тук в нашото студио? Да, разбира се. Едно от любимите му места, точно
отправна точка на цветовете. Това е Рю Кремил, което е една, всъщност, най-цветната улица в Париж. Била съм неколкократно там и никога не съм знала за съществуването й. Да, те точно това ни обясниха, че всъщност много малко хора знаят за нейното съществуване. Това е едно Буран. Да, в Париж. Да. И всъщност преди много години хората на тази улица, понеже тя била сива, съвсем обикновена улица, са се събрали и единодушно са решили, че искат да направят живота си по-цветен и всеки да боядиса собствената си фасада в хубав цвят. И така тази улица е изключително красива сега, цветна във всички възможни цветове и точно затова е и любимата на Кензо. Една интересна инстаграм дестинация. Абсолютно. След това, след този цветен спот, къде отидахте? След това се отправихме в галерия Вивиен, което е... там се помещава първия магазин на Кензо. Тогава неговия бранд се казва Jungle Jap. И всъщност той е изрисувал сам стените в магазина. Джунгла, сигурно, да. Да, защото той се е вдъхновявал точно от джунглата, от цветовете в нея, от животните дори, затова избира тигърската глава като символ на своя бранд. Вдъхновявал се от Жан-Жак Русо, той има огромно влияние върху това, което в последствие той започва да твори, но там бива само 3 месеца, защото успехът му просто... Неочакван и голям. Абсолютно, неочакван и голям успех и той трябва да се премести на друго място. В момента, за съжаление, там има магазин за обувки, стените са идеално бели. И рисунките му са някъде отдолу. Но определено е много емблематично място за него, защото символизира старта на неговата кариера. Началото му, да. Следващото място са всъщност градините до Лувъра, Жардин де Тулери. Да. Извини ме за френския, ми не е перфектно. И Лувъра всъщност, да, които са любимо така. Място на много-много и туристи, и сигурно жители на Париж. Да, той всъщност много често обича да ходи там. С тези зелени столчета за релакс. Прекрасно е, да. И за финал, това, което най-много ме изненада, ни заведоха на една детска въртележка до Ейфеловата кула, защото Кензо вярва, че човек през каквото и да минава, на колкото и години да е, не трябва да забравя детското в себе си и винаги трябва да се обръща към него. И затова ни качиха на детска въртележка, за да се върнем и ние към детското в себе си. Според мен именно това е подхранвало и младостта му. Той изглежда до последно много-много млад. Много, да. Много. Изключително. Че над 80 години, всъщност умира над 80 години, но той изглежда като 50 годишен. Да, много добре изглежда. Подхранва през цялото време младостта с спомени от детството. Абсолютно. И йога. Той ми спомена, понеже има възможност да го интервюирам, той ми спомена, че прави йога много често. Така че това... Помага също. Да. За какво друго си говорихте по време на интервюта? Сподели ли ти за някои от най-големите си успехи или кои са хайлайтс в кариерата му? Нещо разказа ли за нея? Ние имахме малко време, защото целият му ден беше с такива слотове за интервюта. Имахме буквално 17 минути, ако не се лъжа, в които трябваше и преводачката да превежда, тъй като той си говореше на френски. Но това, което успя да ми каже и на мен ми направи впечатление, че всъщност любимият му момент от кариерата е старта, защото тогава е бил много освободен, не е бил обременен от тревожност, бил е смел. И просто за него това е най-хубавият момент от цялата му кариера, когато е започвал. Без да се страхува. Без пари отива в Париж и със свободния си дух, който има, постига невероятен успех. А да, тя историята му е много интересна, защото той всъщност наследява, мисля, че нещо в Япония, което го продава и с парите, които взима от продажбата, си купува билет и тръгва за Париж, което през тези години с кораб, нали, това са дни, пътешествия, не имало интернет, абсолютно, нали, никаква информация. Той просто е чувал за този град на модата, където хората са освободени и тръгва след мечтата си, което е изключително вдъхновяващо за тези години, според мен. Как го усети ти като човек по време на това интервю? Според мен, всъщност, първото ми впечатление беше, че е много мил, усмихнат и премерен. В последствие, когато се срещнах с него, установих, че освен това той е скромен, дори малко срамежлив. И всъщност това е нещо, което страшно много ми направи впечатление, защото за човек, който е постигнал толкова много в живота си, в кариерата си, познава толкова много популярни личности и също така известни в своите други дизайнери и така нататък, той всъщност е изключително скромен. Изключително.
и много щастлив до последно. Той буквално инжектира младата с това чувство за щастие. Обичал е много и да ходи на парти. Той е парти човек. Да. Знаем някои от вечерите с компанията на Ив Сен Лоран, компанията на Кензо по нощните заведения на Париж. И ти имаше възможност да отидеш на едно вечерно нощно парти с Кензо. Продължава ли да бъде такъв... Тоест, тогава беше ли такъв party animal, както го помним от младините? Честно казано, аз много се изненадах и то приятно, когато го видях да влиза в залата, където беше партито, защото беше с жълт костюм, много така цветен, дори леко ексцентричен, нали, за да се откорява от всички, с танцова стъпка, с настроение, което за един човек на 80 години е абсолютно похвално и впечатляващо. И наистина явно той е запазил този младежки дух през годините. Каква музика харесва? Каква музика звучеше по време на партито? Музиката беше съвременна младежка музика. Тоест, в крак с времето до последно, до смъртта си. Да. За съжаление го загубихме, но според теб с какво Кензо успя да впечатли толкова много любителите на модата с цветовете? Въобще има ли цвят, който Кензо не харесва? Най-вероятно не. Всъщност, според мен това, с което впечатлява, е тази екзотика, която внася. Защото през онези години, 70-те, когато той стартира своя бранд, модата в Париж е била така доста по... първолинейна, нали? Хората са свикнали на един тип дрехи и в един момент идва Кензо от Япония, вкарва цветове, принтове, комбинира смело нещата и всъщност това микс на текстури, микс на абсолютно принтове. Ето, да. В тази блуза има изключително голям микс на текстури и принтове. Всъщност, тя не е дело на лично на Кензо, но всъщност дизайнерите, които поеха в последствие марката, доста добре използваха неговите кодове. Ти си ни донесла един шал, който също е изключително цветен. Да, този шал е подарък от него, когато бяхме в Париж. Принтът е изрисуван от него и всъщност тук има и негов автограф, който е принтиран. И това всъщност ми остана като спомен. Имаш ли нещо от друго Кензо? От на марката Кензо в гардероба си? Имам, но по-скоро от новите дизайнери. Не, да. Нали, не него. Това е лично негово вече, което е негово творение. Тъй като, предполагам, нали, ти знаеш, за зрителите да кажем, че той 99-та година се отказва от Кензо, продава го на LVMH и всъщност отстъпва правата. Започва да се занимава с интериор и е също толкова успешен, колкото и с дрехите. С интериор и такъв тип колаборации, както беше тази, заради която успях да го видя. Съвет, който ти е дал? Съвета, който ми даде и се запечата много силно в съзнанието ми, беше изключително прост и обикновен. Той ми каза keep pushing and pushing and pushing. Тоест, не се отказвай, каквото и да става, просто продължавай да натискаш, да се мъчиш, да правиш това, което искаш и то ще стане. Аз смятам, че това е един добър финал на днешния епизод. Всъщност, Кензо винаги се е вдъхновявал от света. Така че ви пожелавам в вашия личен свят да има много щастливи и ярки цветове и поводи за вдъхновение. А модно вдъхновение можете да намерите всеки вторник в 19 часа в ефира на Code Fashion TV и Discovering Fashion. Не забравяйте да ни следвате и в Facebook и Instagram. Нека вдъхновението бъде с вас и до скоро!